Аз съм Валерия Чилиева, на 19 години съм, живея във Варна и ще бъда първи курс дентална медицина тук в Медицинския университет Варна. Казвам се Мария Танасова, на 19 години съм и тази година ще бъда студентка в Медицинския университет град Варна, специалност акушерка. Казвам се Габриела Димитрова, на 19 години съм и ще уча фармация. Защото обичам града си, обичам България и обичам медицината. Избрах да уча в Медицинския университет в Варна, защото този университет е един от най-развиващите и иновативни университети в България. Защото разполага с изключително модерна апаратура, града ми харесва и смятам, че е изключително хубав университет. Защото искам да бъда зъболекар и по-точно ортодонт. Това беше мечтата ми и сега е на път да се сбъдне. Харесва ми точно тази работа, хуманитарната работа и много обичам децата и затова ще искам да се занимавам точно с това. Влече ме от малка. Очаквам да получа добро образование, но аз трябва да дам повече, отколкото си мисля. Трябва да не се отказвам, да съм упорита и повече трябва да давам, отколкото да получавам. Защото медицината изисква всичко. Очаквам да получа едно образование на доста високо ниво от гледна точка на качествени преподаватели, качествена материална база. Очаквам дни с много учени, с забавни моменти. Очаквам да науча много нови неща, да се запозная с нови хора. Казвам се Габриела Василева и тази година ще уча в специалност медицина. Тереза Василева, на 18 години, от град Варна. Ще уча здравен менеджмент тази година. Аз съм Андрина Велизарова, със специалност медицинска сестра и на 19 години. Защото е модерен, харесвам формата на изпита, тъй като е тестови, обхваща голяма част от учебния материал и така се разчита главно на нашите знания, а не на моментен късмет. И така съм сигурна, че моите колеги са избрани наистина най-добрите. Първо, защото това е в моя град, където живея и така нататък. Също така, тук програмата мисля, че е най-добра за здравен менеджмент и познавам много хора, които учат тук и са доволни от програмата. Когато правих проучване за всички медицински университети в България. В сайта на Министерството на образованието пишеше, че Медицински университет Варна е най-добрият на първо място и затова реших, че тук ще кандидатствам. Като се занимавам с медицина, мисля, че ще имам възможността да се запознавам с нови хора, което ще бъде много полезно за мен. Понеже ми харесва да се занимавам в тази сфера, интересно ми е, нали, все пак се помага до голяма степен на хората, но медицината и денталната медицина са точно моето нещо, затова нещо по-економично, малко по-различно, нали, и смятам, че има бъдеще тази специалност. Ами тя много ми харесва, защото е най-близка с хората, най-много мога да им помогна. Очаквам като за начало да се запозная с много хора, с моите колеги. Радвам се, че имаме общи интереси, тъй като учим в един университет. Знам обаче, ще бъде много трудно, ще имаме много изпити и много да учим, разбира се, но се надявам, че ще има и моменти на забава. Очаквам да се запозная с много нови хора, да се намеря нови приятели, да науча нови неща и естествено с това нещо ще се занимавам в бъдеще, така че трябва да науча нещо така по-важно и по-съществено. Все още не знам точно какво да очаквам, но най-вероятно ще бъде много учене, много приятели и накрая ще мога да помогна на хората.